Здравейте хора от YouTube, аз съм CrazySox и днес ще играем видеоигри от моя любим сайт. Съжалявам, че малко така се чувам странно, но ще се постарая в бъдеще да не се чувам така. И ви се извинявам, ако компютърът ми много бучи, защото все пак той е много стар и да. Една от най-любимите ми игри в този сайт като цяло е тази. Повечето хора казват, че е бебешка, но на мен като цяло ми харесва. Не знам защо казват, че е бебешка. Играта си е много забавна като цяло. Ако сте фен на баскетбола и ако имате компютър, ако ви се играе. Аз си играя с бразилския отбор. Така, играта като цяло представлява ето това. Пускава и така и вие трябва да вкарате кош. Аз не съм много добър, ама... Да видим какво ще направя, дали ще успея да стигна изобщо до някъде. Добре, за сега го водя. Съжалявам, че не говоря много. Да кажа, че скоро време всеки, който се абонира и който напише коментар за мен, аз ще му пиша на едно мое място, ще пиша по една точка и така в giveaway-те, всеки, който е написал коментар, на всеки клип, който е дал лайк, ще го записвам и накрая от giveaway-те ще включат тези хора и те ще имат най-голям шанс да спечелят. Само това да кажа, giveaway скоро може и да няма, не знам. Още не съм решил, пък може и да направя нещо. Пишете, ако искате влогчета. Да, нещо друго да ви кажа. Освен, че не знам, не съм много добър геймър като цяло, но мога да играя Агарио с мои приятели, така че който иска да играем, просто да ми каже, ще играем видеоклип, ще играем игри като Агарио, ще играем Майнкрафт с мои приятели, даже може и след известно време да играя с някой от вас. Всичко е във ваше ръце, аз не отговарям, който се абонира, браво на пича. Загубих, стига де. Аз на тази игра, пак казвам, хич не съм добър, ама чат-пат стигам до финал. Няма какво да говоря. Аз като цяло не съм от най-приказливите, но какво мога да ви кажа, че се радвам, че ако гледате този клип, се радвам, че го гледате и че ме подкрепяте, защото аз като цяло съм много нов. Отдавна искам да снимам клипове, само че никога няма възможност и просто това ми е първата така свободна възможност и да пробвам, ако ви хареса, слушайте лайк бутона, както казва Дидоди, и напишете коментар. Клипът ще е дълъг някъде около 15 минутки, не знам, не си пуснах таймера. Нещо. Другия път ще го пусна. Сега да ми го справя много е напрегнато, да той ще вкара, той стреля и вкара. И Мексико ме бие. Значи аз съм с 2 победи и 2 загуби, за да трябва да... Добре. Сега тук този трябва да го бия задължително, иначе... Стига да е. Пак
казвам, не мога да говоря, не съм от най-приказливите, така че в клиповете няма много какво да говоря. Но, както казах, ако искате някой път може да направим влогчета, ще ги по телефона, да видите какво правя по цял ден. От училище влогчета някой път може да направя, да запознаете с мои приятели. Всъщност, едва да ще ви е забавно, ама не знам. Ако гледате този клип и не сте се абонирали за някои пичове като Хевън, Пресли, Дидоди и други готини хора като Shadow и Faceplay, Знака и Нели, може да се абонирате за тях. Хората скачват редовно, големи пичове са и са забавни. Пък Нели, тя в случая не е момче, така че тя е готина. Качва клипчета почти всеки ден и да, забавно е. Така че ако не сте се абонирали за тях, ще ви помоля да отидете и да цъкнете. Абонирай се! Ако клипа малко шуми, ще се постарая другия да не е така. Просто системата ми на снимане малко се е прецакала. Но за другия път, ако клиповете ви харесат, ще направя... загубих де! Добре, ще играем друга игра. Да видим. Другия път при 10 лайка, ако този клип събере 10 лайка, ще играем Майнкрафт. CSGO няма да играем, може би, аз не съм фен на CS. Може и някоя друга игра да си изтегля след известно време, но нищо не обещавам. Така, скипваме... щунак, арка... Сайтът е напълно достъпен за всички, на който му се играят видеоигри. Сайтът е много хубав, игрите са добри, няма кой знае игри с глупости, има всякакви видеоигри. Има спорт, има с коли, има много. Изтърва. Yes! Хайде, дай. Беги, стига де. Сега, готови сте за хоумрън. Дали ще успея да направя хоумрън? Удрям и стъпвам. Fucking hell! Последен опит. Дали ще успея? Стрелям! И дай. Точно. Fuck. Този сайт можете да предлагате игри, които да играят по-късно или някой друг ден. Зависи от много неща. Сега да видим коя игра друга мога да играя. Всъщност аз всички мога да ги играя, но в мишката ще ми е толкова бавна. Бах ти бика! Не? Ще ме фани, беги! Не успях да скоча.
Мина го. О, това ниво. Жената тук ма гони. Ей! Игрите в сайта са много лесни, така че ако искате предизвикателства, по-добре не ги играйте. Така... Да покараме малко ски. Сноуборд. На това ниво колко пъти съм умирал, затова искам да карам близко до този, но не е достатъчно, за да мога да ги предвидя. Да бе! Добре, значи караме напред. Ето. Това ниво никога не съм минавал, не знам защо, много е лесно, ама... Почти го минах. Не! Фак ще ме хвани. Фак, не. Yes, бе, най-после го минах. Шибано ниво такова. Русия. А това ниво никога не съм стигал. Това ще ме ръгне, бе. Не съм бягал с мечове. Че, не са ли да учили вашите? Фак. Никой не го е учил този човек, че не се бяга с меч. Ще се бръкне в очите. Малко логика. Хайде! Фак, що не мога да го скоча, бе? Fuck you. Yes, бе. Стига. Бахи тъпто ниво. Изчакайте само на нещо да видя. Добре, само да ви кажа, чао хора, ще се видим другия път. Аз съм Crazy Socks и това беше мен за днеска. До нови срещи, ставете лайк и напишете коментар. Чао!